Търсиш уют, който да те накара да се чувстваш като на почивка? Лято е! Нека мебелите ти внесат летен вайб в дома ти. А това е възможно с мебели от Ратан. Ратановите мебели не са само красиви. Те са изработени от естествен материал, който е лек, здрав и дълготраен. Това са мебели, които ще се впишат във всяка стая и ще създадат топла атмосфера. Ратанът има естествена текстура и визуална лекота, което го прави много подходящ за стилове, като например средиземноморски. Той придава на интериора уют и топлина, създавайки атмосфера на релаксация. Знаеш ли, че ратанови столове можеш да поставиш и в трапезарията? Комбинирай ги с модерна маса и виж как всички ще те питат откъде са столовете. Ако търсиш мебели с уникален характер, ние в Мебели Идея имаме точно това. Нестандартни ратанови мебели и стилни маси сигнал, които ще преобразят дома ти. Побързай! До края на месеца има 15% отстъпка.